Това ден продължава. Ще си говорим за климатичните рекорди на 23-та година и разбира се какво да очакваме от следващата 2024-та. Мои гости са Апостол Дянков от ВВФ, ръководител на програма Климат и енергия, и Христо Попов, който е климатолог, метеоролог, с когото неведнъж също сме ви срещали, уважаеми зрители. Здравейте и честита Коледа! Здравейте, честита Коледа! Здравейте, честита Коледа! Какво видяхме през 23-та година? Кое бихте отличили в чисто, разбира се, климатичен план за всичко това, което предстои да си говорим, и прогнозата за 24-та? Но първо, 23-та, каква беше годината? Заповядайте. Ами, беше много разнообразна. За всеки по нещо. Започнахме годината с един много топъл януари месец. Можем да кажем, че зимата лекичко позакъсня. Имахме една сравнително топла зима, след това пък имахме една доста студена пролет с температури под нормата. След това имахме така, започна едно дъждовно лято, което пък в крайна сметка стигна до един така доста сух август, и накрая септември го започнахме с едни страхотни наводнения. Да, за съжаление. За съжаление бяха с жертви. Октомври отново беше сух, слънчев, топъл. Ноември пък ни изненада с снега. И сега очакваме декември, който се очертава да е така един от снежните декември месеци. Да завърши като снежен месец. Да. Замислих се, можем ли да правим сравнение вече година с година каква е? Като тенденция или напротив? Климата толкова много бързо се променя, че не е предвидим... не е предвидимо времето, не е предвидима годината. Значи, когато говорим за климата, нали, трябва да уточним, че докато в България говорим за тази вариация, която имаме за сезоните, то когато говорим за цялата планета, нали, там вече трябва да правим изводите за глобалното затопляне. Тази година не се очакваше в началото да бъде най-горещата, между другото. Това, което ни изненада, е този процес на Ел-Ниньо, колко беше силен. И аз поне следих тези прогнози, които се даваха всеки месец, и започвайки с лятото, юни, юли, август, се оказа, че на световно ниво всъщност вървиме към най-горещата година, и просто аномалията е много по-голяма от очакванията. Всъщност тази година за пръв път беше счупена тази граница от 1,5 градуса в продължение на дни, нали, на средната температура на земната повърхност и океаните. Дори през ноември, мисля, че 17 ноември, ако се налъжа, беше счупена така и втората граница на Парижкото споразумение, 2 градуса, но това са само за дни и седмици. Ще бъде много голям проблем за света, ако такива температури продължат в рамките на години, примерно, което поне се надяваме да не се случва до края на следващото десетилетие, така че това е нещо като трейлър или предварително виждане на това, което ще се случва с климата в следващите десетилетия. Тук съгласен ли сте, господин Попов, по отношение на прогнозите за топлината и за промяната в климата? Като наистина 23-та си е на път да се превърне в най-горещата година. Тя ще бъде поредната година, която е най-гореща в последните 10. Със сигурност това, което ще наблюдаваме, което наблюдаваме всъщност, е една промяна в климатичната система, която малко или много предвидихме. За съжаление, на политическо ниво не ни слушат нас, учените, много-много, и тепърва нещата ще стават още по-интересни. Интересни така в не е съвсем добрия смисъл на думата. Все повече ще наблюдаваме тези екстремни явления с сушите, с интензивните валежи. Всъщност, голямата опасност, която не успяват да разберат, когато учените, кажем, повишаване на температурата с 2 градуса, е тази огромна енергия, която се натрупва в климатичната система и която води до все по-интензивни процеси. Все по-интензивни... Като, например, процеси какви? Това интензивно Ел-Ниньо, за което и колегата спомена, ще бъде все по-често срещано като явление, но едновременно с това ще бъде и много интензивен процес Ел-Ниньо, т.е. обратната осцилация на тази връзка. Така че тези две
явления, тези две състояния на Южно-Тихоокеанската осцилация ще бъдат много интензивни. Дайте да го обясним обаче разбираемо за нашите зрители. Какво обуславят тези процеси? Какво ще види човечеството, хората, в какви климатични явления ще стане свидетел? Много правилно беше отбелязано, че просто имаме повече енергия в климатичната система. Може си го представите с аналогията на човешкото общество. Нали? Тази година станахме свидетели, за съжаление, на много войни и протести. Така както в обществото, като се натрупа енергия, избива по различни начини, така и в климатичната система. Като особено тревожно е наистина това натрупване постоянно на топлина в океана, защото той като една голяма батерия поглъща тази топлина, която се натрупва. Когато се случи това нещо? И тогава вече ставаме свидетели на наистина ужасни бедствия. И даже ние в България сме предпазени до някаква степен. Факта, че нямаме излъз на океана и нас не ни касаят в чак такава степен такива явления. Но примерно това, което се случи в Средиземно море с бурята Даниел през септември, където част от нея, всъщност, последствията бяха и на нашето Черноморско крайбрежие. Просто така се получи. Точно това се случва, когато има толкова много енергия и тези катастрофални неща в Гърция и в Ливия. Тоест, господин Попов, ще ни чакат повече такива метеорологични явления, които да ни наводняват, ветрове силни, такива явления. Такива явления на глобално ниво, на елементарното, което се сещам като обяснение. Извинявайте, че така се опитвам да опустя разговора, но просто за да бъде разбираем за всички нас, за които не сме да експерти като вас. Всички, сезона на ураганите ще се увеличи с 3 седмици. Това е много. Не е никак малко. И вече имаме онзи термин, как беше, Medicane, когато дори в Средиземно море един по-малък басейн, пак може да се образуват такива циклони. Все по-често. Тоест ние тук почваме лека по лека да не сме чак толкова защитени от такива явления, да разбирам аз. Със сигурност, още повече, че ние ще започнем да наблюдаваме явления, които малко сме позабравили. А аз на няколко пъти в разговори си говориме точно за тези редувания на резки засушавания с резки наводнения. Това ще става все по-често в България. И ние трябва да започнем да се подготвяме отдалече за тези промени. И стигнахме до нас, до хората и до това какво можем ние да направим. Има ли как на климатичните промени да се противодейства? Стъпки назад не можем да правим. Въпросът е, като правим стъпки напред и живеем този живот по начина, по който го живеем, с мисъл към околната среда, към климата, има ли действия, които човекът може да предприеме? Да, има действия на индивидуално ниво от отделния човек, има действия на политическо ниво от нациите. Това, което видяхме миналата седмица, което завърши всъщност вече преди 3 седмици тази среща за климата световна, най-сетне света се разбра така неохотно, че ще вървим към крайно изкопаемите горива, които са първоисточника с техните емисии. Това обаче, което трябва да се случи на национално ниво, е, че ние трябва първо да си оправиме политиките нашите, така че да кажем, когато този преход да не води до енергийна бедност. И тук е много важно да кажем, че енергийна бедност няма само през зимата, когато няма отопление. Вече има и през лятото, когато хората не могат да се охлаждат, защото и тогава има скъпи цени на тока, и тогава няма ток. А по време на бедствията тези домакинства, които примерно нямат системи за съхранение на енергия, батерии, нали, генератори преди, когато зависехме от изкопаеми горива, те нямат ток. Т.е. домакинствата, които сега са изградили фотоволтаици, батерии или термопомпи и разчитат на тях, при едно прекъсване на тока от бедствия ден или два могат да се оправят, но тези, които са по-бедни, не могат. Също и с адаптацията. Най-бедните домакинства и хора, общности, те живеят в тези най-застрашените заливните зони на реките, там където се очакват най-тежките наводнения, бурите ги касаят повече, защото примерно качеството на жилищата не е такова. Тоест трябва тотално да започнем да мислим по различен начин. Да, аз специално искам да обърна внимание, че може би липсващото звено, което трябва най-много да се мисли на ниво община, защото когато едно такова бедствие ни удари, ние обикновено мислиме за превенция, мислим как да реагираме на момента. А всички тези общини, които бяха ударени тази година, тези, които ще бъдат ударени в следващите години, тяхното възстановяване изисква много години. Да. Говорим за десетилетия, може би. Хващам се за думите на господин Попов, че учените вас не ви слушат. Май ще се наложи да започнат да ви слушат много спешно. Ами време е. И властите. Време е. Аз също съм привърженик на идеята, че трябва всичко започва с промяната на мисленето. Ако не си променим начина на мислене за това, какво трябва да направим като превантивни мерки. Защото вече сме изпуснали влакчето и определено живееме в периода с промени климатични. Да. Няма как да се справиме. Тоест, ние ако си мислиме, че ще продължиме по същия начин и няма да има последствия и ще караме по същия начин като
Просто не правиме нищо и чакаме поредното бедствие. Дори не слушаме и алармите, които получаваме, като жълти кодове, предупреждения и така нататък. Няма да станат нещата, ще стават все по-страшни. Няма как да излезем, между другото, изцяло от идеята с фосилните горива. Тоест, добива на нефт няма да спре, защото това е една суровина, от която се произвежда с над 120 продукта. От тях само 20 са горива, така че нефта така или иначе ще ни трябва. Момента с въглищата е малко по-различен, защото тук има един такъв много тънък нюанс. Дали добиваме въглища и колко от добитите въглища използваме. Защото в момента, примерно, имаме по-интензивно слънчево грене, по-силни ветрове. Това е един вид енергия, която ние можем да използваме и да я впрегнем да работи и за нас. Това повишаване на нивото на океаните също може да го обърнем в наша полза малко или много. Тоест не трябва да го гледаме само като на нещо лошо. Това е хубаво, че даваме оптимистичната нотка в разговора, не само в пистолизма. Трябва да се опитваме да обръщаме нещата, да. Защото монетата винаги казваме, че има две страни. Така че едното е лошото, нали, това, което ни предстои като неща, с които не сме свикнали. Но от друга страна пък това е един начин да издигнем мисленето си на едно по-високо ниво. Добре, на финала на разговора последен въпрос. Прогнози за 24-та година смеете ли изобщо да правите или е твърде рисково? Ще продължи да е горещо, че Ниньото ще се задържи до април или кога беше прогнозата? Това са предварителните прогнози. Аз малко така съм привърженик на по-динамичната прогноза, когато сме имали една такава година с толкова силно Ел Ниньо. Очаквам по-скоро да се обърне осцилацията и да наблюдаваме ланиня следващата година. Което означава? Което означава на глобално ниво засушаване в Южна Америка и наводнения в Австралия. То ще се обърне картината. Да. Но за съжаление емисиите все още продължават. Това може да прогнозираме, макар че надяваме се техния пик да е през настоящото десетилетие и да вървим малко към стабилизация. Благодаря ви, господа. Само да допълня, че нещо, на което не се обръща внимание, но активните военни действия също допринасят за това натрупване на енергия в атмосферата. Защото това си е много интересно. Не обръщаме внимание, значи те замърсяват в няколко направления. Първо, чисто като запрашаване така увеличават количеството аерозоли в атмосферата. И второ, всяка една изстреляна бомба, тя реално погледнато представлява топлинен източник, който променя температурата в атмосферата. Благодаря ви. Благодаря ви, господа. Успешна, здрава най-вече да бъде следващата година. И мирна, да, много добро уточнение. Ще ви очаквам отново през следващата година, за да видим как ще влезем в 24-та и как ще ни посрещнем всъщност в първите си месеци новата година. Уважаеми зрители, продължаваме след малко.